Аз се казвам Михаил Йосифов, тромпетист на свободна практика, практикуващ джаз и преподаващ на несвободна практика държавна работа в Държавната музикална академия. Това за мен е чисто ново усещане, тъй като ние до сега музикантите сме работили странично от науката или по-скоро сме използвали косвено. Ние използваме нейните достижения, за да се изразяваме чрез тях. Става въпрос. Науката произвежда модерни инструменти, ги употребяваме, но за сега някакси не сме имали среща от първа ръка с човек, който така надълбоко се занимава с наука, нали? Да работим с него. Моето семейство науката присъства, тъй като баща ми беше в БАН, той е химик и брат ми се занимава с наука също, но аз отстрани съм гледал. Всяко си има специфика и не си приличат много, но в крайна сметка химията, физиката, това е езика на природата. Тя чрез тези неща говори, пък ние чрез езика на нотите, който също е така до голяма степен малко неясен и неточен, първичен. Ами, така, първото нещо, което чувам, като чуя думата ренесанс на светва една лампа, това е времето на ренесанса, естествено, както на повечето средностатистически граждани. Такива хора, които са се занимавали като Леонардо да Винчи, той е ренесансовия човек, с изкуство, с наука, въобще така, имали са много широк интерес и това е интересно в днешно време, тъй като действително съвремието по-скоро прави хората профилирани, тясно профилирани. Като сега това е една тенденция, която отваря, нали? Това е едно революционно движение, така да се каже, което отваря рамките на различните сфери на човешката дейност и обединява, което според мен е много хубаво. Аз играх в лошо. Не, шегувам се. На мене ми дадоха един превод. Господин Леандър Литов направи един алгоритъм. Ние няколко пъти се срещаме, за да уточняваме кое в музиката какво означава и кое в ДНК-то какво означава, за да намерим така някакви общи допирни точки. В един момент той успя да създаде този алгоритъм. Той човек, който се занимава с наука и слава Богу, че има такъв човек в екипа, защото в началото ме блокира цялата тази работа, но в един момент той успя да изкара от това нещо един нотен материал, който ми го даде и аз от този нотен материал всъщност, така ще почна малко по-от друга страна, той ми даде нотен материал на 3 неща. Едното беше самия окситоцин, другото бяха 2 белтъка, един, който играе функцията да пренася в тялото, в свободното пространство въпросния окситоцин, а третото нещо беше рецептора, който всъщност приема окситоцина. Нещото, което създава връзката между окситоцина и други разни неща в тялото и предизвика така любовта. Да, той ми даде тези 3 героя и аз с тях съставих някаква моя си историка. В началото експонирах само окситоцина, да се чуе неговата, нали, главна централна роля. След това с мелодията на този белтък, който го пренася, направихме едно второ парченце, което беше тази мелодия, която понеже този белтък е по-сложен от окситоцина, съответно мелодията му е по-голяма. И така някакси се мъчихме да пренесеме окситоцина в третата част на това произведение, което направихме, където вече е рецептора, който пък е гигантски в сравнение с окситоцина и въпросното белтъче, което го пренася. И така се получи вече и последната финална част. Аз музикално и драматургично се опитах да ги свържа всичките тези неща. Съответно, тъй като съм джаз музикант, повиках няколко мои колеги джаз музиканти, които това е особеността на нашата, за разлика, нали, от класическите музиканти, които винаги изпълняват конкретен текст по конкретен начин, ние си позволяваме да даваме и своя коментар. Може би са малко по-нахални. Но ние, освен че изсвирихме тези мелодии, по някакъв начин около тях импровизирахме своята си музикална представа, така че всъщност да дадем всъщност емоционалната окраска на тази мелодия да отиде вече към любовно по някакъв начин. Мишка Дейнович направи замервания и установи, че нашата музика и окситоцина влияят по подобен начин. Почти равностоен, което за мен е, даже аз го приех като комплимент. Ще направя албум с любовни балади.
Аз очаквам вече да направим световно турне, където то да е с лечебна цел. Конкретно на тази платформа, бъдещите проекти, доколкото знам са, да разширим нашата дейност и да изсвириме, да умозитворим няколко други още хормона, които предизвикат различни емоции в тялото. И доколкото разбрах, в крайна сметка това да се оформи като една симфония, това доколкото знам, по-скоро ще направи някой класически композитор, които умеят да оформят симфониите. А пък ние ще дадем нашите по-конкретни приноси в другите емоции, за да ги прочетем по нашия си джазов начин. Ами експеримента сам по себе си, нали, думата експеримент носи това, че не е ясно много точно какво се случи. И надяваме се да са много положителни. Пък въобще да дадат някакъв нов тласък, да дадат нещо на напредък на музиката. Хората много експериментират с музиката по принцип. Нали, не конкретно по този начин, но всякакви експерименти се правят и всичките музиканти, нали, търсят нови начини да се изразят, нови начини да покажат емоциите си. Това е интересен такъв подход, че това е научно изразяване на емоциите чрез музика. Това е нещата, съвсем други.